Здравейте! Аз съм Артур Кордон, президент на компанията Кордон Консалтинг и един от водещите специалисти по приложение на изкуствен интелект в бизнеса. Аз съм поканен да водя една среща за ролята на изкуствен интелект в медиите, която ще се състои на 2 септември в Дома на журналистите във Варна. Защо? Защото изкуственият интелект не само допринесе твърде много за развитието на бизнеса, в което аз съм свидетел и участник повече от 30 години, но и напоследък с появата на ChatGPT започна да влияе директно и върху медиите. От една страна, изкуственият интелект подпомага страшно много медиите. Той вече позволява широк кръг медии автоматично да генерират много медийни продукти. Това обаче е съпроводено и с доста негативни ефекти. Именно целта на този семинар на 2 септември тази година е да разгледаме по-подробно плюсовете и минусите на изкуствения интелект по отношение на медиите. Плюсовете са много добре известни, затова аз няма да се спирам върху тях, а ще насоча прожектора главно върху опасността от негативните явления. И главно от тези 3 битки, много тежки битки, които медиите трябва да са подготвени да проведат през следващите няколко години. Първата битка е битката за истината. Втората битка е доста по-трудна. Това е битка за мозъчните ни гънки. Това е битка срещу тенденцията ние да използваме изкуствен интелект за лесно усвояване на каквото и да е. Постепенно ние сме навлезли в най-опасната битка. Битка срещу другата изкуствен интелект. Заповядайте на 2 септември на този семинар. Ще научите много и семинара ще е интересен. Той няма да е само с лекции, той ще има и workshop, ще има и много дискусии.